Уважаемо правителство. Така е. Мачката ви да Чакай бе, не бе, чакай бе. И работете за това общество или тъй наречения в кавички български народ. Щото ще ви там мечена ма, така. Чакай. Охо! А не само да скубите и малкото останала вълна от българския гръб. Така, що ще ви ебем вълната, нали? Георгия, циклиш моето момче. Да, цикля. Пиши направо, ще ви ебем там мечена и да приключваме. Баба, къде ви ще... Сега накрая, мога да кажеш и бети май Да. Този път пиши и си майката. Или ако не, ние ще ви я